Към темата в тази част на предаването, броят на професионалистите, решили да се развиват в IT сектора през 2020 година без предишен опит в сферата, се е увеличил значително спрямо 2019. 47% или приблизително всеки втори от младшите специалисти у нас се е насочил към кариера в IT сектора. Това сочат данните от проучване за кариерното събитие Кариер Шоу. Темата ще коментираме с Емил Томов, менеджер събития в Кариер Шоу. Здравейте! Здравейте! В началото на разговора ни, нека уточним колко широко понятие за IT сектора ще използваме. Този увеличен интерес до чисто инженерните и програмистските позиции ли се отнася, или до по-широкия кръг от професии, които обхващат, например, дигиталната реклама, обработката на данни, управлението на проекти, продажби, комуникация с крайни клиенти? Абсолютно широко понятие IT сферата. Точно това е, всъщност се радвам, че започваме разговора с тази тема, тъй като тук става дума за професионалисти, търсещи развитие не само като разработчици, не само като девелопери, а в същото време като тестинг, QA хора, хора, които се занимават с продажби, менеджери на екипи, са точно в сферата и в контекста на IT сектора. И кои са причините за този засилен интерес към кариерно развитие именно в сферата на информационните технологии? Причините са доста. Първо, това е един от секторите, които расте значително. Особено последната година отбеляза ръст над 10% на приходите си. Например, това е по данни на Българската асоциация на софтуерните компании. Като в случая, освен привлекателна среда, чисто като условия на работа, тук включваме социални придобивки, които предоставят компаниите, различни обучения, които предоставят компаниите, включително и високите възнаграждения, които статистиката показва, че са средното възнаграждение в IT сектора е с три пъти повече от средното за страната. Като тук говорим за нетна заплата от 3500 лева у нас, компаниите предоставят, това е средно възнаграждение, разбира се, и съответно е доста привлекателно като сфера. Ако обаче всеки втори младши специалист стане IT, кой ще работи в останалите сектори? Разбира се, данните, които ние извадихме, са данните от кандидатите на Career Show, събитието за квалифицирани кадри, което организираме. В случая тук става въпрос за над 4000 квалифицирани души, регистрирани за събитието ни през 2020. Съпоставихме с участниците, които бяха регистрирани за Career Show през 2019 година. Като извадката ни в случая е много интересна, тъй като хората, които присъстват и бъдат одобрени за събитията, които организираме, са хора с квалификация, като тук включваме завършено висше образование, отлично владеене на чужд език и съответно трудов опит. Като интересното в това проучване е, че в тези близо 50% от кандидатите включваме хора, които имат интерес да се развиват в IT сектора, но не е задължително, че те нямат никакъв опит. Тоест, те имат опит, може да е над 10 годишен опит в друга сфера, но са избрали именно IT като своя преквалификация, преориентиране. В случая тук говорим за хора с образование, които нямат никакъв опит, и за хора също с трудов опит, които просто са се преориентирали в тази сфера. Това огромно търсене на IT кадри и насочването на толкова много хора, които дори в някои случаи нямат предишен опит към индустрията, не са ли признак за надуване на балон на този пазар? Всъщност, това, което наблюдаваме у нас, е растеж на тези компании, привличането на нови инвеститори именно в този сектор. Свидетели сме, специално тъй като ние работим с едни от водещите компании в бизнеса като цяло на световния пазар. Виждаме, че една тенденция е да отварят нови офиси именно тук. България е привлекателна страна за инвестиции, първо защото имаме много добри квалифицирани кадри в сферата на софтуерните технологии, в сферата на технологиите като цяло. И за това сме привлекателни. Отделно от това, целият процес за това да стъпят на нашия пазар е доста комфортен за компаниите, защото, например, ако вземем процеса за отваряне на фирма в България, то е доста лесен в сравнение с други европейски страни. Това ни прави привлекателни и всъщност
ръста, който се наблюдава и в момента, и прогнозите показват, че ще продължава търсенето на кадри, ще продължава растежа на компании. Наблюдаваме много фирми, които отварят офиси в други градове, освен София. Също така нещо, което виждаме, и бях направил едно специално проучване от компании, с които работим, е, че близо 40% от позициите, които се предлагат в световни брандове, които са работодатели в IT-сектора, са позиции, които са дистанционни. Тоест, все повече хора успяват да работят дистанционно за компании в Европа, в Америка, например, също така да работят по проекти, т.е. има платформи, които предоставят работата по определени проекти, а не конкретно за една фирма, подписвайки, например, 2-годишен договор. Кои са най-желаните от кандидатите професии в IT-индустрията? Специално за хората без опит, често се ги свързваме с QA, с този тестинг, който се случва в компаниите. Нещо, което е много интересно, е, че всъщност хората, които имат образование, които са завършили специфични курсове, защото тук искам да отворя една скоба, че у нас, освен университетите, с които Career Show се партнира, в случая и събитието Career Show Tech, което организираме на 19 и 20 май тази година, насочено към IT кадри, се партнираме с много университети, които имат такъв тип специалности, също така и академии, които предлагат обучение именно в тази сфера. Оттам излизат хора, които не просто знаят на теория нещата, а са успяли да се докоснат до работата на практика и придобивайки вече смелостта да кандидатстват за работа, попадат в едни фирми, които пък предлагат едно чудесно обучение, което е една първа стъпка при стъпването на работа в такъв тип компания, тъй като много от компаниите в комуникацията ни с тях наблюдавам, че търсят хора без опит. Не казвам всички, напротив. Много от компаниите търсят кандидати с опит, кандидати, които са на високи длъжности, но има такива, които държат за определени длъжности техните кандидати да нямат никакъв опит, за да могат да ги обучат съответно в тяхната компания, в техния начин на работа и да придобият спецификация, която всъщност е в полза на конкретния работодател. Как се промениха процесът по търсене и подбор на кадри и процеса по кандидатстване за работа вследствие на пандемията от COVID-19? Всъщност, първо пазара се разшири цялостния си поглед към търсене на кадри, от към предлагане на работа и условия на работа, тъй като много от компаниите видяха, че всъщност дистанционната работа въобще не е нещо страшно и напротив, много често може да бъде много ефективна. Това, което се вижда като отражение, както споменах по-рано, е един много висок процент на търсените дистанционни позиции и всъщност готовността на хората да наемат все повече кандидати, с които са извън местата, на които е локиран техният офис. Съответно, в търсенето наблюдаваме, освен традиционното кандидатстване по обяви, специално за този сектор е много интересно, че самия сектор търси кандидатите си, тъй като те имат наистина голяма жажда за кандидати. В същото време различни специалисти, тези фирми, които търсят хора с опит, използват различни социални мрежи, които предоставят контакта с кандидати с опит. И също така и много събития, които са специализирани. В случая точно това ни насочи тази година Career Show да се разшири и да направим технологично събитие, насочено именно към търсене на такива кадри. Защото събитието, което организираме, е с лични срещи на кандидати, които падат в търсения профил на компаниите. Те държат работодателите да намерят кандидати с опит, кандидати с определен профил, да се срещнат лично с тях, да покажат интерес, да имат лична комуникация и всъщност все повече разширение на платформите виждаме на търсене на кадри у нас. А в това много голямо предлагане в IT-сферата, ако сме млад специалисти и искаме да се насочим нататък, как да се ориентираме, коя точно професия в областта на информационните технологии е най-подходяща за нас? Разбира се, що се касае до това, че си млад кадър, тук говорим за хората без никакъв опит, ти стъпваш все пак на база образование, на база курс, който си минал, тъй като академиите, които споменах по-рано, са един от начините на хора да придобиват много конкретни, много добри знания и насоки в сферата.
Всъщност те имат някаква първоначално ориентиране в сферата, знаеки какво точно биха искали да търсят. Предимно наблюдавам прямо кандидатите, които са част от проекта ни, Career Show, в случая, че те посочват конкретни длъжности, те посочват конкретни социални придобивки, конкретни условия, при които да работят. И тук не става дума за хората, които нямат опит, но имат нереалистични очаквания към пазара. Напротив, тук показва, че хората все повече проучват пазара, проучват какво предоставя той, проучва какви са условията, които биха могли да имат в една компания. И съответно, една от нещата, които правим в Career Show, пък е да помагаме на кандидатите да сверяват своя часовник спрямо пазара на труда. Съответно, те пък виждат къде са те в цялата тази картинка. Какви са техните умения, на какво биха могли да наблегнат, какви курсове, защото в момента особено тази онлайн среда, която стана все по-близка до начина ни на живот в момента, предоставя страхотни обучителни програми, които дори много често са безплатни и хората успяват да инвестират в своята квалификация дори днес в един почивен ден. Честит празник, между другото. Честит празник. За, пропуснах да отбележа. Като успява да в един почивен ден да инвестират в своето квалифициране. Съответно, ориентирайки се да посочат своята конкретна длъжност. Много ви благодаря, Емил, за този коментар и за тези насоки, които дадохте към младшите специалисти, които са избрали да се развиват в IT сферата. Това беше Емил Томов с коментар за ориентирането на все повече хора към професиите в IT индустрията у нас.